Кой свирка така? Снимам го? Става дрифт машина, ай? Аз го Свърших бензина. човек. Тук моите приятели са ни дал зор за 5 минути да се окъпат да дойдем, че разбрах, че караш и ти няма уважи с един завой ли? Не, Ай, моля те. стига. Ай, си кара, само да чуя кавари. Ми добра вари, при Антон. Ай, дай. Чакай. Дай, аз ще направя. Това ще гласа бъде. Седи капъм. Костна, не босна. Ако боснава ще трябва записа. Не съм вида костна. Стига, то жена не го обижда, бе. А то 8 марта е днеска. Тя е дошъл от селото, да значи. Че колите върт по зимът. Това къде минава? Качва е в багажника! Аре, моля те. Ще го изкараме. Ай, че сме дошли, викнах си всичките приятели да дойдем да го видим. Не, не върви лошо. Дай, аз да пробвам. Давай ти. Не, бе, аз ще го. Моля те. Ще го пусна след малко. Сега. Сега нещо. Ай, не се прави на утре. Нормално ли? Уж се познаваме. Завъртила им пъти. Добре, бе. Сега. Да, аз ще снимам. Нещо е. Ай, мога да спати, бе. Ще го пусна, бе, чак, не съм ти обещал. Ще ме излъеш? Няма. Не съм много сигурен. Няма да излъжа, като съм ти казал. Антон, какво правиш? Каквото прави ли го? Тихо, бе. Нали знаеш, че не обичам и аз като тебе не обичам никой. Няма да казваш на никой. Малко ли? Давай, ясно. Той ми помага да го направя, между другото. Предния път кара много, па сега това не мога. Не, това предния път май се удари момчето. Не то. То предния път много кара. Вървеше много мотора, ама сега нещо не върви. Това много му хип. Абе, това М20 не мога да я карат, да няма на мене. Ами неговото е М20. Това че М20. М20, Б20. 2000 кубика от старите. От Т30 кубика. Той да направи един завой, бе. Да направи нов завой. Това не мога да прави. Састър.
Седи.